Здравейте хора, аз съм Лумбат и днес ще играем. Ще оцеляваме в моя сервер. Само да му пратя IP. Да, точно за нея съм. Аз съм в сервера и те чакам на спауна. Вляза ли? Добре. Окей. Влизам в Legends. Аз се чудих защо ли то си искам Майнкрафт. И като ми кажа, че сте наказали, много хубава новина за мен. Какво стана? Джойна? Тук ми дай някакво постижение, че мога да си отварям инвентара. Има някаква картина. Ето ме. Има крафтинг. Мисли бързо. Бени, ела тук, бе. Ела, аз ти фърлих дърво, бе. И той така долу, бе. Ай, крафтай си неща, вече. Ай, мамо, аз вече си крафна да почити. Само една тървена брадва. И една тървена кирка си кръв. Да, точно и тук се спомня. И тук някъде. Хубаво да се прави къща на спалма. Дори да е най-малката къща, все пак е много хубаво. В случай, че умрете през нощта и да не се спомните през зомбите, не. Нека се спомня, че ще е стел. Ако Бенито е съгласен, може да направим клип на League of Legends. И там да ми обясни как се играе. Не, това ми се да така. Ще се радвам да най да сложи линк долу в описанието за моя канал. О, честно ли аз съм? Стига е, защо? Абе да ми вижда скина. Стига, бе. Не се вижда. Видях. Аз и тук ще покупая малко, защото трябва да си щупя кирката. Ти имаш ли кирка, бе? Абе. Яйба. Заповядай. Тък му се отърва от нея. Направих такава глупост.
Я тук да кръхна малко пръчки. Прям така. Джи пръчки. Айде, каменна кирка. Две пръчки и три камък. За каменна кирка. Ето че аз ти фърлих три камък. Чакай, ела така, колко пръчки си трябва? А, ела така. Оф, ето го е. Ето го е там са. Зи ги. Зима ги, вече ги зе. Така, малко ще... Добре е винаги да имате дърва. Защото не се знае в коя мина може да ви се щупи. Какво? Две пръчки, бе, човек. Аз си фърлих две пръчки. Три камъка отгоре и две пръчки по средата. Три камъка отгоре, най-горния ред слагаш три камъка и по средата слагаш две пръчки. Мислих, че знаеш поне как се крафтват работите, брат. Да, май не. Дай ми пръчките. Фърля се с ято. Да чакам на Дунав мост. Къде? Лодка, дръж. Готово, аз си кръхна вече всичко отново. Лодка, бе. Лодка, ай, дърветата не са чепец, кръкай. Добре, знам. Ти с Орел си? С кой? С кого говориш? С Бенай. Това е ненормална работа, момченце. За годините отчетвам. Ама вие не слушате, не гледате там телевизията, какво обясняват. Ставате от качалки, разбираш ли? Не, не съм сам. Бенай. Чупи. Бенай. Бенай. Бенай.